Здравейте, аз съм Дейвид от шоуто Смешни шегички и сега ще вкарим Вселената в бъдеще. Престани, Даниеле. Вижте, това ще стане през 2005 година и ще грабне целия свят. Играем на една тъпа игричка, не знам това, не знам какво. Ето го Мариана алкохолика. Саса! Коса! Мариана алкохолика! Мариан гонил е! Мариан гонил. Ето го Мариана алкохолика. Ето го Мариана алкохолика всеки момент. Ето го Стефан! Дед гони! Ганя! Майка! Маня алкохолика е начело! Я? Престани, човек. Видите, че човек, виж си мозга. Космос. 2005 година ще се нападат от извън земни. Браво, Васе! Аре, кой гони? Бач! Ето, бабо му. Браво! Гони. Кучко е! Банана кон. Маймунка! Да, баба. Вижте! Иди! Загубва хората си. Ще ме стана толкова. И за това! Дейвид! Аз играя. И ще се примирепи с зедите. Гадно! Това беше днеска от Смешни шегички. Се чакаме утре. Чао!